Ту-ту-ру-ту-ру. Абе, спомних си, че гледах едно видео на Team Fortress 2 Classic. Я имам в wishlist си от не знам колко време. Нека да проверя дали вече са я издали. Добре, това е било издадено преди не знам колко време. Вече сме юни. И си викам какво по дяволите. Janek, Janek, olduk, Janek. Tutturuturu. Idiot. Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. Nein, ich bin nicht. Случайни звуци. О, да. Случайни звуци. О, да, случайните звуци. Случайните звуци. Случайните звуци превземат тъмнината. И така, как ви минава времето? Да знам. Примерно добре. Пуснат Team Fortress 2 Classified и съм толкова развълнуван да я пробвам най-накрая. Преди това веднъж я бях изтеглил от Google, но сега я взимам от Steam и... Да, хайде просто да
поиграем малко и ще видим как е. Какво значи? Какво? 18 плюс? Да, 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 да. Не, шегувам се. Няма. Еми... Окей, просто ме хвърли в играта без нищо да съм направил. Няма значение. Само да намаля звука, че... Все пак и аз трябва да се чувам малко. Опа, готово. Оф. Окей, какво стана? Заби. Не е забило. Не знам, айде това. Окей. Окей, това се зарежда по-бързо. Малко по-бързо. Надявам се скоро да се зареди. As a medic, fill up your Umer charge meter, опа. Между другото, тези видеа в нормалното Team Fortress абсолютно никога не съм ги гледал. Абе, да, просто ме пусни вътре. О, специален. Айде да пробваме с скаут. Имаме нормалните оръжия, като бухалката, пистолета и това. Окей. Нека да поиграем малко така. О! О! Добре, трябва да си променя... Трябва да си променя настройките първо. Мишката е малко по-бавна, отколкото съм свикнал. И оръжията са малко по-големи. О, не! Аз не го убих! Окей. Nail gun. Yeah, I lost that job pretty quick. Пистолет. Опа, тухла. Бухалката е бухалка. Йоу, чакай малко. Трябва ми чиста стена. Добре, това е изчистено. Медик! Медик! О, да, сега ме преследват, Не ме преследват. Окей. Но иначе играта изглежда много чиста. Супер чиста изглежда. Много ми харесва как изглежда играта. Опа! Добре, сам да си променя настройките. Input, Mouse, Sensitivity, може би е и така. Опа, по-добра. Не, твърде високо, твърде високо. Ей така. Да. Окей. Оле, майчета. Така. Мултиплеер. Comms. Chat message. Network. Audio. Volume. Трябва ми hit sound. Тест микрофон. Окей. Знаем, че това трябва на максимум да го сложим.
Майче, лаптопът ми се сварява. Само да сложа вентилатора малко. Ехо. Окей, така ми харесва. Volume. Видео. Гейм. Hello! Oh shit! Медик! Медик! Ой, медик! Добре, защо микрофона ми е включен? Аз не искам микрофонът ми да бъде включен. Не съм го цъкнал да е включен. Чакай малко да си... Чарли! Я тук. Извинете тук малкият олигофрен. Такова. Опции... Мишка, Duck Control Swim Up Space. Какво става? Чакай малко. Turn left, turn combat. Комуникация. Sound. Spray logo, chat. Team. Voice, да. Voice menu, да. Медик! Да, малко не ми трябва това. UI. Spectate. Да. Не. Да влезем обратно в... Да знам, Players 69 от 90. Jailbreak. Това изглежда интересно. Engineer TF2! Хора, казах ли ви, че са ме осиновили един огромен кафяв лабрадор? Готино, а? Пистол. О, една чертичка! Let's go! 2 чертички! Let's go! Да, окей. Verified. Какво знам? Добре, аз търся... Name classmate. Абе, да знам, първо ще играя в тренинг. Къде е това с 4-те отбора? О, арена! Difficulty. Да, окей. Съгласен съм. Първо ще играя с скаут и след това може би другите класи, за да ги изпробвам и да разбера как се играят. Нищо, че е напълно едно и също в нормалната Team Fortress. Team Fortress Arena. Окей. Окей, разбрах. 4 отбора! Скаут. Ай!
Let's go, team! Така, фланг. Да се промъкнем зад тях. Окей, промъкнахме се зад тях, медик. Защо като ги убия получавам аптечки? Шпионин. О, не! Те ли победиха? Какво стана? Зелените ли победиха? О! Давай, медик! Давай! Това е оспорвана битка. Ама, защо просто стреляш в случайни посоки? Какво правиш? Критскрик? Това Критскрик ли е? Давай, медик! Давай, медик! Да, Критскрик. Ето как го пиша. Yes! Good job, medic! Thank you! Да, имам предвид, знам, че това са ботове, ама това не ми пречи просто да крещя в чата. Окей, фланг. Фланг. От тук, както миналия път. От тук. Не, какво? Това какво е? Какво е? О, окей, в безопасност съм. Поне така мисля. Чакай, няма шпиони. Опа! Има 4 от нашия отбор и 3 от зелените, окей. Втурвам се в боя. О! Блядь! Блядь! Да, другата година ще започна да уча руски. И още от сега се уча. Да. Да! Yes! Йо, какво? Той има котва. Защо по дяволите имаш котва, бе, човек? Бе, пичага. It's filth in here! Това точките ли са? Предполагам. Окей, фланг, фланг. Тръгваме зад тях. Тръгваме зад тях. Зад тях, зад тях. Окей, те си нямат идея. Окей, нямат доктор. Нямат доктор. Това ме кефи. Окей, нямат войник. Това също ме кефи. Какво? Ой, не. Добре, какви бяха те нечленоразделни звуци? Окей, така. Промъкваме се. Ох! Да, аз отидох в това. RPG Damage, Projectile Speed, Clip Size. Ама Black Scottish Cyclops. Йо, той има... Вижда се... Той има динамит. Вижда се, че има динамит. Доктора няма нищо. Ама... Не ми харесва, че се вижда какво му е... Какво му е и твато.
Pam, pam, pam. The zombies are coming! Да, не знам за какво говоря, не ме питайте. Просто съм толкова радостен да видя Team Fortress Classic най-накрая. Ама ти защо тях ги лекуваш, а мен не? Защо? Трябва да си променя настройките. Защото контрол ми е за клякане. Обикновено не е така. О, леле майчице! Докторът ни е мъртъв. Докторът ни е мъртъв. О, окей. Окей, не е зле. Ох! О, не! Лестър демолестър. Не, това беше известно в там трети клас. Съжалявам. Изглежда, че този рунд ще го загубим. За съжаление. Скучи. Options, input, duck, shift. Как да го променя? Как да го променя? Не разбирам. Как да си променя така, че да ми е на shift? Аз не искам... Окей, еми, ще трябва така да се оправям. Да, това беше тъпо. Я и така. Защо не мога да го променя? Какво става? О, загубихме. Йо, какво е това? Ох, анимациите са толкова изчистени. Харесва ми. Екстра. Special Attack? Contextual Taunt? Use item in actions... Какво? Моля? Shift. Защо не мога... Какво са? Не, загубихме, окей. Нека да пробваме това. Това не ми харесва. Това е като нещото на доктора. Какво? Защо стана това? Защо получих критова? От никъде. Защо? Ама защо ги получих от никъде?
Ох, окей, това беше... Да. А защо не мога да ги променям? Мултиплеер, аудио, видео... Къде е това за комуникации? В. Къде ми е В? Оля! My name is Dora! Окей. Остана само тези пичове. Окей, само нашия пич остана. Имам надежда в теб. Exile Вилифи. О, леле майчица. Окей, ще изиграя последен рунд. О, топ плеерс, let's go! Защо? О! Защо не мога да си променя нещата? О! Леле майките, мъртъв съм. Как просто ме изстреля? Но как да си променя нещо? О! Окей, просто трябва да го цъкна два пъти. Окей, съжалявам. Това беше тъпо. Видео, widescreen, filtering mode, frame rate, field of view. Малко по-високо. Това е твърде високо, това е твърде високо, това е твърде високо, това е твърде високо. Field of view, да кажем и тук. Да, не. Ей така. Да, по-добра. Alert. The control point is being contested.